Не знаеш нищо за мен. Не знаеш откъде идвам. Нито как действам във всяка ситуация. Каква следа оставям? Дали съм добър или лош? Може би просто луд. Мислиш ли, че можеш да ме спреш? Чудиш се дали ще ме видиш през деня? Или дебна в мрака? Какво мисля за правилата ли? Не ги обичам. Ако все пак ти стиска да се срещне с мен, не ме търси. Аз ще те намеря.